Здравейте, хора! Здравейте и добре дошли в нов епизод на Brawl Stars! Днеска, хора, днеска ще отворим всичките кутии, които съм събрал. Имам 46 малки кутии, 3 големи кутии, една мега кутия. Просто трябва да ми се падне нещо ново, новия герой е активен. Но, преди да отворим каквато и да е кутия, хората ми казаха да събера поне още една кутия и чак тогава да ги събера, защото ще да се рефрешнат някакви глупости, като цяло не мисля, че има значение, но ще го направя и ще събера да стана долу 47 кутии. Тук също имаме май кутия. Имаме и тук кутия. Имаме много неща. С надеждата да отворим нов герой и той да е, разбира се, новия Сенди. Първо, не, в края на епизода. Първо, не, сега първо. Искам да го тествам набързо. Къде си Сенди? Искам да го видя новия легендари герой. Да го тествам и набързо, защото не съм играл с него. Хора, ако сте нови в канала ми, може да се абонирате за него. Това означава, че всеки път, когато пусна видео, вие ще виждате това видео на нотификация. Отнемам вето, че това е много яко е. Кефи ме, за сега ми харесва много, че Project Elite, тези неща, които изстрелва, са много бързи. Сигурно не прави толкова много демидж. 900 демидж, 900 демидж. Я да видя, като снарядението е така, какво става? Дай какво става, ако всички на едно място. Е доста надалеч. Ултимата е тази вихрушка. Така, предния път в епизода ме поправиха, че вихрушката прави демидж. Само единствено, ако имаме супер, която да направи вихрушката да прави демидж. В момента вихрушката прави само единствено да не ме виждат хората вътре, което е доста интересно. И зарежда доста бързо, между другото. Я да видим с един удар колко зарежда. Около 24% с един удар. 2, 3, 4, 20% горе-долу с един удар. 5. Трябва да ви 5 нормални удара, за да съберете вихрушка добре. Също така искам да видя дали... Да, с една стрелба, ако ударите 5 човека, зареждате цяла вихрушка. Супер е героя! Честно ви кажа, харесва е много, с надеждата да го отворим. А днес ще играем новия евент. Lone Star Island Invasion. Какво е това Lone Star Island Invasion? Всички срещу всички. Трябва да събираме звезди, като трепим останалите. Нека да пробваме с Джеси, с която съм почти 500 купи. Силно се надявам да направя с 500 купи. А, 4 човека са, не са 10 човека, добре. 4 човека, всеки за себе си. Всеки играе с Шели. Окей. А, не, повече са. Не са 4 човека. Защото някакви хора се трепят. Значи са 10 човека. 10 човека сме явно. Добре, този го убих. Бе, този ми открадна кила! Този ми открадна кила! You need more stars! Този ми открадна кила! Оле-ле, майко! Това не е хубаво! А, те ми вземат и звездите, като ме убият! Ха, това е много интересно! Окей, в момента съм с 0 звезди, буквално. Май никой не съм убил. Не, никой не съм убил, защото този ми открадна кила. Yes! You are doing okay! Имаме 4 звезди вече. Ха-ха, това мод е много як! Обаче не играя с този герой, защото не съм свикнал. Оо! Oh, you're in the lead! You're in the lead! You're in the lead! Първо място съм за сега. С два брутални кила. Така, ще внимавам. Keep doing okay. Все още вече не съм in the lead. Хо-хо-хо! Този не видя откъде му дойде просто. Оп, оп, не. О, перфектен ултимат, дедак! Перфектен блок с ултимата, ало, то се на ногу! То се... Ако ме убият, ще ми вземат лида. You are in the lead. О-хо! Ай-ай-ай, не. Не! Бях първи! Сега ще съм втори сигурно! Бързо! Много ме я, дадах му 6 купи на този приятел. Стой! Ааа! Един удар! Май съм втори! Не знам на кое място съм! 8! Втори! Супер! Много готино! Сега, днескашния епизод ще е само единствено с този мод. Добре. Трябват ми още колко? Трябват ми 6 купи, за да ставам 500 с Джеси и 4, за да отворим. Правим още на игра. Правим още на игра с Джеси. Трябва поне 4 купи да взема. И да ставам с 500 с Джеси и повече да не играя с нея. Добре, трябва да съм внимателен само. Бе, той е мод на Ома Кефи. Той е мод, че е много забавен за стримване, хора. Да играем заедно с чата.
Така. Идвам тук на средата. Аз го видях, е тук гол. Нямам нито една. Добре, тази ще и тук се сбият. Трябваше по-рано да отида. You need more starts. Добре, you're doing okay. Не! Убиха ма! Ах ти! Той мод е супер готен, евала. Най-накрая нов мод направил, с кеф ще го играе този мод. Той мод ще ме сигурно новия мод сдигане на купи, макар че няма да е много бърз, просто е мега забавен. Той мод ще е забавният мод, де че са към най-често. Но Showdown Soul най-вероятно ще е все още най-добрият мод за дигане на купи. И дулта. А, не ми вземай килове, маняк. Това ще ме уби. Ама друг път ще ме уби. Много е добре с... О, леле, какво става тука? Къде е този маняк? Уби го! Аз се го убих! Ох, май не го убих аз. Е, другия го взе, ако бях го убил, аз ще да е супер. You're doing okay. Ма трябва да doing great, бе, човек. Не е okay. А, то си има новия скин. Ахо, от друга страна идва. You're doing okay, не знам дали за okay. Не знам дали за okay ще сигне. Убих някой. Не съм го убил аз. Сега са трепали. You're doing okay, не знам дали за okay ще ми даде точки. Сега ще видим. Яда ли матч сора. Трябва да направят някъде къде да виждаш колко точки получаваш. 6. Не, бе. Защо съм 6, бе? Мисля, че мога да се справя по-добре, бе. Мисля, че мога да се справя по-добре и да отваряме кутиите сега. Искам да дигна Джейси на песен, купи. Направо целият трипер, той мод е супер интересен. Някой не знаеш до последно какво се случва, но... Но играят с такива, като... Значи тия храстен трябва да стоя много, защото като ми дойдат отблизо, нещата са много зле. Дойдат отблизо и направо ме изтриват. Как да го наречем? Къде са тия хора? О, е Примо. Е, Примо, новия скин. Тая ме е лесна, защото я разказвам играта още взето. Ако я оцеля, разбира се, защото за да я разкажем играта, трябва да я оцелям. А, моето умич. Не, не мога да... You need more stars. Знам, че имам нужда от повече stars. Ай, умрях. А, убих някой! Yes! Убия, бе! Виж на колко стана, бе! Стрелния убия! Ари, една стрелчка, че ще стрелния, бе! Йордоник, окей! Не трябва да съм окей, трябва да... О, ударих още някой. Трябва да... А, не! Йордоник, good! Виж го, бе, на 600 остана, бе! Keep up the good work, ма аз никой не съм бил, аз съм само с 3 звезди. Това не е keep up the good work. Yes! Суше съм вече. You are in the lead, boys! 500 купи Джеси, 500 купи Джеси, 500 купи Джеси. О, някой ме мина пак. 500 купи Джеси, може ли да направим 500 купи Джеси? Чай. Ела мой тук, ела. Keep up the good work, не знам дали съм първо място, 14... Ето, аз да го убия! Yes! Yes! Оръжието ми! Оръжието ми успя да взе кила! Не знам дали видяхте. Ей, keep up the good work! Майма минаха в края точно. 8 плюс 8, станахте с 500 купи. Станахте с 500 купи, момент. Yes! Хора! Ако сте стигнали до тука, струшете лайк бутона, защото сега почваме да отваряме купи, хора. Почваме да отваряме кутии, не купи, кутии. Почваме да отваряме кутии, 47 малки кутии. Първо почваме с тази тук. Стикайте палци, мега анбоксинг. Let's go. Бубъл, Франк, няма много. И сега, speed up. Почваме. Оп, тук направо така. Добре, Тара, Франк, колко апгрейдж се бара? Се дигна на 10-ти ранг някой герой. Между другото, няма да дигам още Джетси. Не, кой трябва да дигна? Трябва да дигна...
Ани, аз пък Ани, тита бе, етъс ми е на 8, в което мога да го апгрейна. Да станем с 1250, толкова ли струваш? Чакай да видя, 1250 трябва да е апгрейна, добре. Окей, okay. Надявам се с нов герой. Това ще го отворим накрая. Колко много кутии съм събрал. Значи общо към 60 кутии отваряме, от която едната е мегабокс, който съм се запазил за 7000. Новия мод е супер забавен за игра. Супер забавен за игра. 200 Tonken Doubler, nice. Така. Пожелавам на всички други, които също са събрали кутии, да им се падне новия герой. Това искам просто, да им се падне новия герой. На мен е сигурно шанса да ми се падне малък, защото скоро ми се падна Legendary. Но това не означава, че мога да се надявам. Аре бе. Аре бе, моля тъй. 20 кутии още. После имаме 3 Big Box и 1 Mega Box. Колко станах? Станах 1250. Тъмън на време. Апгрейд. Така вече може да ми се падат суперите на Нита. Нита да Тита, както я наричам. До сега нито един супер не ми се е паднал, което е странно. 1% е шанса за... Значи на 100 кутии трябва да се падне. Айма, може да ми се падне на Джес, може да ми се падне на Тита, Нита. Свършват кутиите, хора! Аре де, не дей да свършвай тия кутии. Аре поне едно нещо новичко, плиз. Едно нещо новичко, поне още един токен дамблера. Оха, 5 джема, добре. Между другото с стотинките, ох, 8 джема. С стотинките ще си купим... Ще си купим и такива дамблери. Комик Сун, пират скина, не знам колко струва, бих искал да си го взема пират скина, но едва ли ще давам пари за пират скин, при положение, че ми трябват кутии за нов герой. Аре, Санди, къде се криеш, човек? Моля те, появи се. Санди, появи се. Така, сега. Време е за 3 големи кутии. Never lucky. Never ever lucky. Втора голяма кутия. 70, Брок, Тара, Дайнамайк. Последна голяма кутия. Пари, Тара, Франк, 6. Сега скетите всички палци, дойде момента, в който ще отворим голямата кутия, хора. Мегабокс, имам един единствен мегабокс. Да пише 7, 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 да пише 7. Пишеш 5. Тъжно. Нямаме нов герой, хора. Нямаме нов герой. Някой друг слънчев ден. Охо, 408, добре. Окей, щастлив съм. Следващата така кутия е на 8000. Много тъжно, хора. Много, много тъжно. И не ми се пада нито един стар пауър. Еми, какво да направим? Какво да направим сега? Нипак, какво да направим, нали? Това струва 50. Ще изчакам промоцията и тогава аз без друго в момента имам. Има ли някой герой, който мога да го дигна него на 9 или поне на 8? Някой от моите герои. Франк. Леонката е далече. Джинито е 5-ти. Франк. За 9 му трябва 1250. Добре, Франка ме е 8. И няма повече злато. Така. Сега, като за край на епизод искам да играя още новия мод. И ще играя с Пени. Искам да тествам с нея, да я сложа оръжието, то да стреля навсякъде и да прави рандъм килове. Също така, ако са един до друг с моето, нали, то като стремате и деца разпръскват отзади нещата, правим много демидж. Пен е също един от по-обичаните ми герои. Умрях. Добре, обиха ме тука. То са Дерил, просто не го очаквах да е в гората и да ми разкаже играта по този начин. Съвсем скоро, хора, ще ми дойде капчър картата, с която ще записвам... Ще записвам Brawl Stars, качеството ще е много по-добро. И не само Brawl Stars, ами всички други... Всички други игри, които играя. Мобилни. Качеството ще е много по-добро. Добре, Пени явно няма да е за този мод. За този мод с Пени ме наказват. Или аз просто не играя като хората. Може би ще ми дадете някакви съвети с кои герои е най-добре да се играе този мод. Просто ако не са на малко източни хората, его тук ще умря отново сега. Просто нищо не мога да направя с Пени. Само докато ме хванат и ме разцепват. Но това е добре, те първо ще тестваме мода, те първо ще играем. Нещо ново е, което е чудесно според мен.
Той сега, ето е тук оръжието и ще се го пазя. И се надявам това да стрелва да ми показва къде има хора. И да убия някой. Добре, няма никой явно до мен. Убих го. Това е чудесно. Но съм много назад ситуацията. Премествам оръжието, ето е тук. Виждаме. Йо. Може ли да... Ари бе, брат! Другият отзаде трябваше да ме доубие. Добре, спени повече никога не играеш. Направим още една игра с някой герой и това ще е. Но този мод е чудесен просто. Никой не... Тъма ще е да го убия. Добре, тук този път съм яко минус 4. Но учим кои герои ставят и кои не. Той разбрах, че не става за сега. Ще играя последна игра с някой от моите любими герои. С някой, който не е 500 купи, разбира се. Вече имаме 2 на 500. Следващия герой, с който ще играя... С кой да играя? Аз ще пробвам едно шели аз. Гледам, че много хора играят с шели, много хора играят с бул, много хора играят с Дерил. Мисля, че Дерил е много силен в момента, поне на този мап. Може би трябваше да играя с Дерил, но може би днеска по някакво време ще имам стрим на тази игра, така че стойте на штрек. Ако сте стигнали до тук и сте изгледали този анбоксинг, който ни отворих нищо интересно, може да ударите един лайк бутон, да имам повече късмет следващия анбоксинг. И така, приятели, съм страшно благодарен, както се казва. Добре, you are in the lead. Явно има други хора с по 3D. Нямаш какво да направя. Нямаш как да се скрия. Нямаш как да оцелея. Значи, когато сме you are in the lead, сме първи. Когато keep the good work, сме втори. You are doing okay, сме 5 или 6, нещо такова, предполагам. Той също играе с Penny. Нашия приятел. Не мой. Е, гледай, направо го изтриват от играта. You are doing okay, но... Ние не искаме само да се думваме окей. Ние искаме да сме първи. Бе, бягай от тука, бе, приятел, ще съм ти. Какъв си ти, бе, мой? Няма тука приятелство в тази игра. Има смърт за всички. О, това за стрим ще е мега забавно. Гледай как ме прескочи, дори не видях, че има ултимат. Ти се шугваш с мене. О, мода е як, мода е як. Много ма бият. Много ма бият. Как ще е Йордунко? Окей, само е мой. Гледай какво става. Сега точно ма утни. Йордунко, окей, съм 5 или 6. 5 или 6, приятели. Виж, бе, пак ме прескочи, пак имаш ултимат, бе. Хе-хе, той е крол. Хора, на мен не ми се падна нова игра за сега. Но се надявам много скоро да ми се падне. Въй, девет са, майко мила, направо ме е срам. Това ще е всичко за този епизод. Новия мод е супер як, много ми харесва, много е забавен. Може би ме смазаха в края на епизода, но в началото аз ги смазах. Това ще е всичко. Ако ви е харесало, слушайте лайк бутона. Пожелавам ви успех на вас. Чао, чао и до нови срещи.